Преди седмица изпратихме новата година с разходка в обществено място, улица Бдин. Това беше 31 декември 2012 година. Днеска е 5 декември, 5 януари 2013 година. И някои може би разпознават невероятното количество боклуци, които заснех на 31 декември. Може да се каже, че някои от тях са лични познати вече. Естествено, че не са станали по-малко, защото никой не е чистил. От тогава станали са много повече. И по разнообразие, и по обем, по големина. Какво ли не? Наистина не знам дали се разхождам по сметище или по улица в център на Варна. Кандидат за българска европейска столица. Тук очевидно някои милостиви домакини са поизмели мъничко, разбира се, не всичко. Не знам, нямам думи. Толкова е тъжно, колкото и мръсно. А какво имаме тук? Компост. Компост, буквално компост на кюшето на Бдин и Драгоман. Под едно от двете окастрени дървета на тая част от Бдин, между Драгоман и Фредерик Шопен. Между Драгоман и Шипка дървета бяха окастрени. И от тогава, не знам кога беше това, ноември месец, мисля, че беше или декември. Водата я няма. Растителата се останала. Канала тук е запушен от не знам колко години. Ако търси нещо с кошки, да не го притесняваме. Това е. Ето една улица Бдин. На две крачки от Варненския окръжен съд. Пред който са елхите. Някой все пак прави секс или нещо друго. Украсени празнични за вече отминаващите празнични дни. Това пък какво е? Не знам. Всъщност виждам какво е. Дънер и камъни. Но защо са тук на тротуара? Защо колите на тротуара? Гордо е ясно. Тук имаме и ограда. Чисто и просто ограда стоим на тротуара. Какво да правим сега? Да прескачаме? Център работа. Но има някаква работа да се свърши тук. Това е. За котето, може би и за него има някакво значение. За нас ще има ли някакво значение? Дали живеем в чист град? С почистени обществени неща, след като плащат немалки такси за това почистване. Има норми, колко пъти да се изпразват съдовете за отпадъци, за да не се превързват в боклуци по улицата, къде да има кошица, къде да няма. Те самите по колко пъти се изпразват на ден. 2 пъти през зимния, 4 пъти през летния период. А дано
Да изпратя тая частитка за пред Иванов ден. Някой нещо да му светне някъде. За чиста и хубава Варна говорим, не за нещо друго. С тъга говорим.